Иска ми се да ви кажа как тия спортните къщи за залагания мамат клиентите. Да речем, може да се печели от них, обаче са го направили със закон, така че да е невъзможно. И на живо, като се играе, всеки матч се следи и се казва как да завърши на живо. Следят тия залаганията. Централният компютър казва колко има залог, специално за баскетбол говоря, на този отбор да бие с толкова, да падне с толкова и в зависимост колко са печалбите, казват и фаворито на 1,01 коефициент, че падне или няма да бие с 20 точки, ако е веду с 30 на третата, четвърта или четвъртата. Мисълта ми беше друга при залозите. Като има коефициенти 1,20 да кажем, това означава, че 20 стотинки единицата няма брод за нищо тия, макар че трябва да е лев и 20. Ама ако заложиш 100 лева на коефициент 1,20 и спечелиш, печалбата ти е 20 лева. Демек 20 от 1,20 коефициент са 20 стотинки, така. Мисълта на мене ми е, защо тогава аз да не мога да залагам стотинки, щом уни приемат залози, дето включва стотинки, като 1,20. И тия 100 лева, вместо да ги заложа на цел 100 лева да ми ги приемат, да ми ги приемат като 100 лева по 100 стотинки на левче. Това пък колко прави? 10 000 стотинки да заложи на коефициент лев и 20. И ако го спечеля този залог на лев и 20, да ми умножат 10 000 стотинки по 20 пъти. Или 10 000 пъти по 20 стотинки. И тогава ще видят дали печалбата на 100 лева, че ми е 20 лева или предполагам може да сметате. Също и за коефициенти там, за тегло. Оня ден гледах у Google. Процент. И тия гении казват, че 1% от 500 кг е равен на 5 кг. Така. И казват, де-факто, и това е вярно, така казват те, 17% са 85 кг от 500 кг. И аз с лизи химикал го сметнах и установих, че 17% не са 85 кг. 6 пъти по 17 изразна 102% и общата сума на килограмите, къде казва, че 17% са равни на 85 кг, изразна 510 кг. Така че лъжат, всичко е за объркване на хората. Нещо друго. И умножаването на залозите е най-интересно. 1,20, ако го приемем, че да махнем единицата, да оти няма паза, нищо няма броят. 0,20, демек 20 стотинки. При друг залог 0,20, 20 стотинки демек, те го сметат 0,40, демек 40 стотинки. Как така? На 20 места по 20 стотинки не са 40 стотинки, а са 400 стотинки или 4 лева. Какви ми ги разправят тия индианци? И всичко ми е позволено от съдо да лъжат и да маника да уреждат мачове. Това не ме интересува. Ама ако го направят така да може да се залага с стотинки, тия пари, примерно, ако искам на коефициент 0,20 стотинки или 1,20, как они го таковат, да заложа 10 лева, само че тия 10 лева да ги заложа на 1000 стотинки и да ми умножат залога после по 1000 стотинки. И тогава печалбата нема с 10 лева на коефициент 1,20 да ми е 20 стотинки, а че вие сметнете колко? 2000 или 20 лева на 1,20. Измамниците, и още много други измами, ама за това ви стига като